Здравейте, неделя, време за бизнес, време за пари. Измина седмица на бурни и не много сигурни ходове, в опит за състав на кабинет и в опит за изготвяне на държавния бюджет. На този фон планът ни за възстановяване получи обратна връзка от Европейската комисия, не много добра, с още доста пробойни и точки, по които не е постигнат консенсус. Отново по двете парещи теми – енергетика, т.е. какво правим с въглешните централи, и правосъдие, иначе казано какво правим с фигурата на главния прокурор. Това е междинна оценка, не е крайна. Какво следва от тук нататък? Чисто технически срокът за официален отговор и оценка на Европейската комисия изтича след броени дни, на 15 декември. Затова българското правителство е поискало отсрочка за преговорите, докато техническите детайли бъдат изчистени напълно. Краен срок за отсрочката няма, но това е поредното потвърждение, че Европейската комисия предпочита да води разговори с редовен, а не с служебен кабинет. И това означава и друго, че авансовата вноска от 1,6 милиарда лева със сигурност няма да има. Парите не се губят, но ще дойдат с огромно закъснение при всички положения след средата на следващата година. Междувременно у нас едни от най-интересните данни дойдоха от националната статистика, които отчетоха, че за последното 3 месечие има сериозен ръст на икономиката и вместо 0,4 на 100, те ревизираха цифрите на 4,6%. Ревизията е върху данните за брутния вътрешен продукт на страната години назад по препоръка на Евростат и заради въвеждането на нова методология. Това обаче променя коренно представата ни финансово къде се намираме и, разбира се, поставя редици въпроси пред бъдещия държавен бюджет, който тепърва предстои да разберем в какъв финален формат ще бъде гласуван в парламента. По предложение на служебния или по предложение на редовния кабинет. По темите сега ще разговаряме с икономист от Центъра за изследване на демокрацията Руслан Стефанов. Здравейте! Здравейте! Да започнем от плана за възстановяване. Европейската комисия не ни даде добра светлина и междинна оценка. Времето си минава, много редакции направихме, много време изгубихме. Какво следва от тук нататък и защо се стигна според вас до тук? Колко притеснително е това, че искаме нова отсрочка и продължаваме да се бавим? Вижте, на фона на може би повече от десетилетия бавене, т.е. неяснота за това как точно България смята да се да развива енергетиката си в бъдеще, това едва ли е фатално. От друга страна, колкото повече се забавяме, толкова повече нашите съседи ни изпреварат. Гърция вече направи своите планове за развитие. Между другото, например, включително с офшорен вятър, нещо, което България активно отказва да направи. Единствена страна от Европейския съюз, която има излъз на море и отказва да развива тази технология. Румъния, между другото, също напредва. Тоест, това, което ще се случи, че в крайна сметка България няма да може да осъществи тази трансформация на икономиката си, в резултат на което не само краткосрочно, т.е. липсата на тези 1,6 милиарда, които ви споменахте за икономиката, очевидно ще се отрази на икономиката, но и средносрочно, след 4-5 години, на практика съседите ни ще са по-подготвени за този преход и съответно България може да се окаже, примерно както се оказахме с ненужни мощности около Белене, т.е. закупени реактори, които няма какво да се правят, така и сега ще се окаже с мощности, които са, да речем, въглишни централи, които трупат загуби, както между другото ставаше преди тази последна енергийна криза, и някакви газови мощности, които също ще трупат такива загуби. А междувременно се появи и още един ненужен проект, като създаване на така огромен парк от батерии. Фотоволтаични, да, и батериите също, да, точно така. Да. Което е другото нещо, което буди недоумение. Всъщност това, което прави впечатление и при предишното редовно правителство, и при служебното, е така фокусирането върху мегапроектите, които в крайна сметка водят до резултат за малко на брой участници на пазара. Тоест няма промяна. Кога според вас може да очакваме първия транш средства, след като продължаваме да се бавим? При всички положения явно ще след средата на следващата година. Вижте, технически комисията може да реагира много бързо. Сигурен съм, че е въпрос на амбиция на новото редовно правителство. Тоест, ако има един амбициозен бърз екип, който да бързо да отговори на тези коментари и да свърши техническата работа, тъй като има много техническа работа между другото в тези коментари. Да, и бихме евентуално, да. Можем,
Разбира се, аз бих казал, че в рамките на 3-4, максимум до 6 месеца биха могли да се постигнат такива договорености. Да отворим и другата тема за бюджета за до година, тъй като тя е също доста деликатна и чувствителна в момента с оглед политическата ситуация. В момента сме на етап, в който предвижваме служебния бюджет на служебния кабинет напред. Очаквате ли обаче парламента точно него да гласува? Или ще гласува този, който даде заявка Асен Василев да бъде гласуван? Би било крайно нелогично за мен да гласува парламента бюджет на служебното правителство, при условие, че се очаква редовно такова, което заяви, че края на януари ще иска да приеме такъв бюджет. И разбира се, то ще трябва този бюджет, който е основния. Така, бюджета не е просто така счетоводен баланс, той е сбор от основните политики на правителство. Тоест от тази гледна точка е изключително странно изобщо, че служебното правителство предлага такъв бюджет, без да го консултира предварително с коалицията. Всъщност, ние не сме сигурни до каква степен той е координиран и консултиран с евентуално бъдещия нов финансов министър, за който е спряганият Асен Василев. Но какво очаквате в бюджета наистина за до година? Да е също така социален и най-вече по линия на дълга? Според вас ще останат ли тези заложени 10 милиарда лева евентуален таван за нов държавен заем? Дълбоко съмнявам, че ще останат, тъй като те ще предизвикат много голяма опозиция така за необосновано високи разходи. В същото време заявките, които видяхме на коалиционните разговори от евентуалното бъдещо правителство, е, че ще има увеличаване точно на всякакъв вид социални плащания и включително запазване на висок бюджетен дефицит. Така че моите очаквания са наистина за много сериозно покачване на държавните разходи следващата година. Още повече ще забележите... А смятате ли, че като казвате държавните разходи, ще надскочим тези 2,9%, които в момента са заложени като дефицит? Че ще минем прага от тези 3%? Със сигурност такива бяха плановете на коалиционните разговори за между 3,5 и 4,5% дефицит. Нещо, което за мен ще дори той дефицит ще остане толкова, но реално при тези инфлационни процеси, които такъв в момента, приходната част на бюджета почти със сигурност ще е по-висока от тази, която се залага. Както за тази година, между другото, имаш сериозно преизпълнение на приходната част, именно поради тази инфлация, така и другата година ще имаме същият ефект. Тоест, според мен ще има доста сериозни средства за изразходване. Другата щекотлива тема и въпрос е доколко популистки ви се струва мярката за съкращение на държавната администрация. И според вас, като икономист, ви питам как се буквално връзва сметката, че 15% съкращение на администрацията са 30 000 души. Вижте, и такива насоки имаше и преди време, ако си спомните... Да, преди около 10-ти години по време на... Да. Точно така също. И тогава се говореше, че реално 10% са така или иначе на заетите места, т.е. ако съкрати 10%, те ще се съкратят някакви щатни бройки, които така или иначе не се вземат. Огромният проблем в държавната администрация не е точно бройката, е компетентността и квалификацията. Добре, благодаря ви много за това участване в предаването. Сега към така дълго и напоително прокламираната подкрепа към бизнеса под формата на гаранции и заеми от Българската банка за развитие. В началото на пандемията беше обявено, че над 2 милиарда лева ще отидат за бизнеса под формата на банкови гаранции и подкрепа. Какъв обаче е ефектът и колко фирми реално бяха проявили интерес през това време? Данните на ББР към есента са красноречиви. Фирмите не искат да теглят заеми по време на криза. И съответно мерките работят, но едва на една трета. Нещо повече, оказва се, че бизнесът няма как да бъде подкрепен с портфейл от над 2 милиарда лева, каквито политически изказвания имаше преди година, защото самите търговски банки са поискали да участват с гаранции за кредити в размер на едва 800 милиона лева. И само една трета от тези 800 милиона лева са усвоени от фирмите като кредити. Като средният размер на заема на фирмите е 160 000 лева. Гаранции са издадени на 2000 фирми и на 53 000 души. И понеже не е усвоен финансовия ресурс,
ББР е поискала програмите да бъдат удължени до юни до година. Извън COVID програмите за възстановяване обаче до година предстои да започне още една нова финансова помощ, насочена само към малките и средни фирми. Средствата идват по линия на Черноморската банка за търговия и развитие и ББР. Става въпрос за 75 милиона евро. Парите ще стигнат до фирмите през търговските банки у нас. Кой и как може да кандидатства? Следва сега интервю с президента на Черноморската банка Дмитрий Панкин. Като финансист и банкер, той очаква сериозна инфлация, която скоро да не си отиде. А по думите му, България се справя добре, но липсват инвестиции. Кои страни ще са най-ощетени от инфлацията и ръста на цените? Вижте в следващия разговор. А веднага след това гост тук ще бъде и шефът на торовия завод Неохим. Колко компании очаквате да бъдат подкрепени през новата мярка и кога реално средствата ще стигнат до бизнеса? Надявам се до края на тази година да намерим и първата банка в България, през която мярката да бъде отпусната към фирмите. Но реално цялата дейност по мярката ще се случи следващата година. Очакването ни е да успеем да помогнем на около 300 компании. Но важното е да стигнем до най-малките фирми. Ние самите нямаме, знаете, клонова мрежа в България, но имаме сериозна заявка от страна на българското правителство за подкрепа на малките фирми. Смятате ли, че точно по време на криза малките фирми могат да си позволят да теглят заем и с какво този инструмент ще е по-различен от другите? Това е вечният въпрос. Малките и средни фирми като цяло нямат достатъчно финансови средства, не са достатъчно ликвидни. Банките от своя страна не искат да поемат излишни рискове с подобни фирми. Затова за малките и средни компании е много трудно да теглят заеми. Идеята на тази мярка е да споделим риска. Ние ще поемем част от него, друга част ще е за търговските банки и третата ще е за гаранционния фонд на Българската банка за развитие. Знаете, за банкерите всичко опира до риска. Имаме портфолио от 75 милиона евро, така че по моя преценка прагът за самостоятелен заем ще бъде около 1 милион евро. Банката, която представлявате, не е много добре позната в България. Хората не знаят какво правите в региона и каква, например, е финансовата помощ, която сте осигурили през последната година в България. Ние постоянно разширяваме портфолиото си в България. За последните 3 години то е увеличено с 80%. Сега имаме около 260 милиона евро. Сумата не бих казал, че е голяма, но все пак е по-добре от преди. Участваме в няколко големи проекти в България, като например подкрепихме изграждането на летище София, като дадохме заем на нови оператор, фирмата концесионер, в размер на около 60 милиона евро. Също така участваме с заем в българския енергиен холдинг, Енергопро също. Това са големите ни инфраструктурни и енергийни проекти. Имаме и по-малки като земеделски проекти, а сега сме се насочили към морските пристанища и транспорта с оглед очакваното развитие там. България не е лесен пазар. Банките тук са много конкурентоспособни и в добро финансово състояние и на нас не ни е лесно да се борим. Затова по-скоро търсим и да имаме допълнителна стойност. Например, сме се насочили и към трансгранични проекти. Ако да речем България иска да изнася стоки за руския или украинския пазар и трябва да поеме риск за украински, арменски или руски компании, то тогава може да намалим риска и смятам, че това ще е добър бизнес модел. Имате амбицията да се насочите към така наречения зелен преход в България. Как точно? Какво ще правите? Това е новата модерна политика, която трябва да е част от всяка компания. Интересуваме се от възобновяемите източници – соларни панели и вятърни генератори. Ако дадена компания се е насочила към определена зелена политика или нова технология, която иска да въведе, ние може да осигурим подкрепа в процеса на подготовка. Да, ще инвестираме в възобновяеми проекти, но най-вече в аналитичната част. Какъв ще бъде ефектът от новото въведение, какъв резултат ще даде той върху климата, с колко ще се намалят въглеродните емисии и кое е най-доброто решение за компанията. Това е целта ни.
Каква е моментната икономическа картина в региона и къде стои България? От гледна точка на пандемията, България, знаете, има доста ниско ниво на вакцинация. За мен това е странно. Винаги съм смятал, че гърците са най-недисциплинирани. Оказва се обратното. При нас в Гърция хората следват правилата. Въпреки това обаче, от икономическа гледна точка, резултатите на България са добри. За тази година растежът е около 4%, до година прогнозата също е добра. Ако трябва да правя сравнение с другите страни, най-голямото предимство и за България, и за Румъния е, че въпреки политическите трусове и несигурност, икономиките растат. Правителствата може да се смеят на всеки 2-3 месеца, но животът и икономиката вървят. Това все пак е знак, че системата е стабилна. Каква е прогнозата ви за до година с оглед инфлацията, цените и инвестициите? Мен лично инфлацията ме притеснява най-силно. Да, имаме прогнозата на Европейската централна банка за 3% инфлация тази година и за 2% до година, но според мен тя ще е по-голям проблем. Много е лесно да започнеш инфлация и е много трудно да я намалиш и да ограничиш риска. Истината е, че трябва да се вдигнат лихвените проценти от страна на Европейската централна банка, но вдигайки ги, това означава проблем за държавните дългове на много страни, които ще изпитат трудности да се справят. Това ще доведе до проблеми с държавните бюджети на тези страни, до проблеми с инвестициите и икономиките. Затова не съм такъв оптимист, че инфлацията ще си отиде бързо, нито че ще е ниска. А колко време ще продължи според вас? Ако погледнем 50 години назад, през 1970 и 1980 година, този процес на откъсване на инфлацията и намаляване на очакването за нея отнемаше около 10-15 години с стагфлация, с спад на брутния вътрешен продукт. Не, че трябва да сме скептици. Възможно е да я ограничим, но ще се наложи да предприемем доста неприятни мерки. Кои са страните, които ще пострадат най-силно от инфлацията? Интересен въпрос. Смятам, че това ще са европейските страни. Това са България, Румъния, Гърция, страни, които разчитат на суровини като Русия и Украина. Те ще продължат да поддържат икономиките си добре. Но малките бизнеси, малките икономики, те ще пострадат най-силно. Цената на тока за бизнеса продължава да расте, въпреки помощта от страна на държавата, която компенсира една част от огромния ръст на електроенергията. Компаниите продължават да трупат загуби, освен това и подкрепата закъсня, докато се чакаше одобрението на Европейската комисия. Компенсацията от 110 лева за мегават час за октомври и за ноември се изплаща към бизнеса едва от няколко седмици. Процедурата обаче е бавна и средствата не са върнати на всички засегнати фирми. А бизнес-организациите вече поискаха помощ и за декември, и то в по-голям размер. Предложението им е за 190 лева за мегават час. Контрапредложението на Министерството на енергетиката е да се намали ДДС за тока. Торовите заводи са една от най-ударените индустрии и от лавинообразния скок на цената на тока и най-вече от тази на газа. Последната всъщност нанесе най-големите щети върху тежките индустрии. А най-големият производител на амониев нитрат или азотен тор у нас, Неохим, е и сред най-големите консуматори на природен газ за своето производство. Няколко последователни кризи затрудниха дейността на завода. Сега в студиото е Стефан Димитров, прокурист на Неохим. Здравейте! Здравейте! Всъщност, кое ви удари най-силно? Цената на тока или цената на газа? Или не е правилно така да се съпоставят? Най-силно според мен земеделците ще бъдат ударени от неизвестността, която се случва. Защото те са нашия основен потребител. В крайна сметка това, което трябва да е ясно, че ние произвеждаме един продукт, но този продукт бил реализиран и в други държави. Много по-важно е бързите мерки от страна на държавата, какво се случва с хранителните продукти. Тяхното увеличаване на цената и дали ще има наистина стопиране на бързото и галопиращо увеличаване на цените. Това обаче, което мога да повторя като цифри в контекста на това, което вие споделихте, е, че юли-август цената на електроенергията в България беше между 72 и 75
мегаватт часа. В момент, днес, на борсата е 425. Това е близо 5 пъти по-високо от това, което беше преди една година. И в този смисъл начин... тази мярка от тези 110 лева има смисъл или няма смисъл? Смисъл подкрепата на държавата винаги има. Въпросът е до кого ще стигне и до колко тази политика ще бъде устойчива. Не трябва бизнеса да бъде заблуждаван, че вечно някой ще му покрива сметките. А вие получихте ли? Ние получихме това в последната си сметка, която получихме от нашия доставчик, съответното намаление. Искам само да припомня каква е цената на въглеродните емисии. Тя също се е повишила близо 5 пъти. Март, април миналата година, месец миналата година е била между 17 и 19 евро. Към днескашна цена, към днескашна дата, цената е близо 85 евро. Всъщност, вие виждате едно, ако мога да кажа, стремглаво повишаване на основните суровини в България, и които са пряко зависими. Не само Неохима, много от електропредприятията, които произвеждат електроенергия. При и вас... когато говорим за природната газ, нека само да съобщя и още един факт. КЕВР утвърди и даде възможност през миналата година, август 2021, цената на природната газ на мегаватт час да бъде 18,67 лева. Към днескашна дата цената на КЕВР за месец декември, която е утвърдена, е 102,33. Това е близо 5 пъти отново повече. Всъщност България е изправена не пред криза, а пред неочаквания момент да взема бързи решения. Ви питам като прокурист на огромна компания, на огромен завод. Първо, колко загуби имахте и с колко повишихте продукцията си? Вследствие на това покачване на цените. Всъщност ние не можем да кажем, че имаме загуби. Тъй като имахме една добра политика, която се водеше, особено на последните 2 години, от изпълнителния директор на Булгаргаз Николай Павлов, който успя да договори и промени формулата, в която ние получаваме природна газ. И ще ви дам едно сравнение. Днес в България цената на природната газ е близо 102,33 лева. В Европа към днескашна дата, декември, е 93 евро. Всъщност, българската економика... Добре, но ви нараснуха производствените разходи при всички положения. Българската економика е в добрата позиция да използва добрия момент. Ако имаше някой, който трябваше да даде тон на това нещо, наистина беше правителството да обясни на бизнеса, че той трябва да се експортно ориентира. Мерките не са закъсняли. Има още време да се подпомогне бизнеса, да му се даде негова насока. А смятате ли, че трябва да се върви по линия на това да бъде компенсирано, както до сега, с средства по линия на мегаватт час, както се иска от страна и на АИКБ, или пък трябва да се върви по линия на Министерство на енергетиката да се намали ДДС? Кое ще е по-ефективно? Смятам, че най-ефективно ще бъде Министерството на економиката заедно с търговските представителства да започне да налага българските продукти на европейските пазари. Не, тъй като европейските компании... Да, но това е по-големия, по-мащабното нещо, към което върши. Да, добре, но конкретно в момента по повод... Изброихте ги и вие тези три конкретни вълни на нарастване на цените. Какво сега трябва да се направи? ДДС, компенсация със средства, какво? Зависи каква е целта. Аз бих предпоръчал следното. Ако искаме да облекчим бита, трябва да направим съответните облекчения от страна на ДДС. Тъй като вие знаете, че като гражданин получавате стока и за нея заплащате... И според вас това ще има ефекти върху и при вас? Смятам, че това ще може да задържи до някъде цените, но само да ги задържи. Защото нашите потребители на нашите продукти ще бъдат облекчени и в последствие земеделските производители ще вложат по-малко разходи в своята продукция. Това, че по някаква линия все пак, въпреки тези мерки, са ви се повишили производствените разходи, до какво доведе в цената на продукцията, която предлагате на пазара? Колко се повиши тя, защото засегнахте в началото и земеделците? Това, което мога да кажа, че миналата година, август месец, цената на нашия продукт варираше в рамките на около 290 лева на тон. Към днескашна дата цената на нашия продукт на българския пазар е около 1300 лева на тон. 4 пъти повече? Близо 5 пъти. 5 пъти. Да, близо 5 пъти. Малко повече от 4 пъти и половина, близо 5 пъти. Всъщност, а това... с толкова ли да очакваме да какво да нараснат и земеделските продукции? Защото то неминуемо естествено ще се отрази върху... Това, което ние се умяхме да направим, което препоръчваме и на другите компании, е, че успяхме да изнесем колкото се може повече продукция на външните пазари. Така че това не се отрази пряко върху българските клиенти. А с колко повишихте този износ? Износът в момента е основно насочен за страните от Европейския съюз и ще ви кажа каква е причината. В момента масово химически предприятия в Европа спират. И те спират не заради друга, а поради високата цена на природната газ, която е. Наскоро обяви, че спира един от заводите в Румъния. Два от заводите, които миналата година работиха, тази година поработиха за малко. Сръбският завод,
при условие, че и там имаме цена на природния газ близко до нашата, все още не е започнал да работи. Гръцкият завод продължава да работи, но най-вече с вносни продукти, за да му бъде по-евтино. Преди няколко дни хърватският торов завод обяви, че спира. Може би поради технически причини. Логичният въпрос е да ви питам, вие имало ли момент, в който сте мислили да преустановите дейността и има ли такъв момент в бъдеще? Абсолютно. В нашите планове беше заложено първоначално, че ние ще работим както постъпва и румънския завод до края на годината, тъй като очакваме още по-драстично увеличение на цената на природния газ през януари и февруари, да спрем да работим, защото цената, на която ще произвеждаме нашите продукти, няма да може да бъде платена от българските консуматори, българските земеделски производители. Само да припомня, че нашите най-големи клиенти, които потребяват нашия продукт азотния тор, всъщност са земеделските производители, които се занимават с зърнопроизводство. Благодарение на тях, нашата държава последните години е една от водещите в зърнопроизводство и зърноекспорта, така че трябва да им се окаже заслуженото, ако мога да кажа така, и внимание. По линия на парниковите емисии и квотите там, на няколко пъти различни представители на компании и бизнес заявиха, че искат държавата също да се намеси, за да стопира или да ограничи поне растящата цена там. Вашето мнение какво е? Трябва ли така да се намеси държавата? Защото очевидно по тази линия търпите загуби. Самите регламенти на Европейския съюз не позволяват намеса. Ако Европейската комисия обаче реши, това нещо може да се случи. Трябва ли да се намеси? Да, трябва, защото в последствие ще имаме още по-голяма инфлация в България. И отваряме темата и към зеления преход и плана за възстановяване. Вие като компания очаквате, имате ли нагласата и очакването да се включите по някои от проектите, които ще бъдат включени в плана? Едва ли ние пряко ще се включиме, но всъщност зеления преход дава една възможност на България. Дава възможност България да достигне много бързо и дори да задмине големите държави. Всъщност ние в България имаме много голям научен потенциал, който се занимава с така наречените чисти енергии. Чисти енергии от гледна точка на зеления водород, чиста енергия от гледна точка на ВЕИ инсталациите. Но това, което е по-важно, че водорода ще бъде новата тема, не просто в Европа и света. В момента десетки милиарди инвестиции са насочени именно в водородните технологии. Всъщност, за съжаление, все още в нашата енергийна стратегия липса България като място, където да се развиват водородните технологии. Това нещо лесно може да се промени именно чрез плана за възстановяване. А това лично вас като производство как ви засяга? Нас това лично не засяга страшно много, тъй като ние работиме заедно с Хъб Загоре в това Старозагорския район или Марица Исток басейна да бъдат изградени водородни инсталации, които да дадат новия поминък и новия тласък на енергийната революция. А вие може да се включите? Ние можем да бъдем част от тази енергийна революция. Тъй като вие знаете, че това, което се очаква, е следващите години автомобилите да преминат на водород. Очаква се влаковете да преминат на водород. Всъщност един от проблемите, който стои пред водородните технологии, е как да бъдат съхранявани и транспортирани тези продукти. Смятам, че НЕОХИМ е част от решението. Как? Защо? Защото водорода може да бъде превърнат в амоняк. Амоняк е по-лесен за транспортиране. След като бъде транспортиран, отново да бъде превърнат в енергия. Всъщност, може би малко не е вашите... много енергоемък този процес. Това е единствения начин, по който на този етап може да бъде съхранен водорода. Вие може би знаете, че ние сме един от най-големите производители на водород в България, заедно с Лукойл Бургас. Но всъщност ние сме и най-големите производители на водород на Балканите. Добре. Остана този водород да бъде истински зелен, за да направим прехода от кафява към синя до зелена економика. Ще видим и кога самия план ще бъде приет най-накрая. Благодаря ви много за това участие. Така се разделяме в седмицата на големите отсрочки. Първо отсрочихме гласуването на бюджета за до година, паралелно отсрочваме и плана за възстановяване с неясен срок пак за до година, а освен това искаме отсрочка от Европейската комисия за усвояването на финансовия ресурс по бизнес COVID мерките. Ще се видим следващата неделя, точно в 16:30 часа, когато отново ще мерим какво беше отсрочено или пък просрочено. Пишете ни, коментирайте, критикувайте във Facebook страницата ни. Хубав следобед!